си мис САЩ, кои твои качества те доведеха до тази корона? Кажи качество какво е. Извинявам се, български не ми е отличен. What kind of skills contributed to your success in the... Добре, да. Ами, когато израснах в Щатите, родителите ми, баба и дядо винаги ми казваха, че трябва да вярвам в себе си, трябва да имам самочувствие и трябва винаги да се боря за това, което искам. И цялият ми живот беше така. Винаги, извинявам се, аз винаги се чувствах, че съм различна от всички други, защото аз бях имигрантка и не знаех английски отлично. Сега български не знам отлично. Обаче цялият ми живот трябваше да се боря, да имам голямо самочувствие, защото винаги не се чувствах много добре в Щатите, защото винаги бях различна. И аз мисля, че това най-много ми помогна в МИСАЖ. Добре, да се бориш за какво? В какво вярваш и какво искаш? Ами искам много. Сега най-многото нещо, което искам да почна една организация в Щатите. Искам деца в по-малките класове, първи и втори клас, нещо такова, да пишат на деца в България, защото в Щатите никой не знае какво е България. Никой не знае за много държави в света, обаче особено България. И затова аз искам да има повече знания каква България е, какви са хората в България. Аз искам тези деца да пишат на български деца и от България да пишат на американски деца, защото тук в България само знаят това, когато виждат на телевизия, в медията и това не е винаги истинско и не е достатъчно. Да. Освен на красотата, на какво друго е символ една мис? Най-голямото нещо за мен е в Юта, в щата Юта. Ние трябва да се как се казва? Non-profit, такива неща. Значи трябва да се занимава с да няма печалба. Идеална цел, да не е за печалба. Да. И затова в моя щат аз всяка седмица ходя на някаква организация да събирам пари за тая тема, за тая организация. Да, volunteer. Всичко е за volunteer, да си правиш community. Community по-добре да стане. Така да го кажеш, разбираме го всички. Благодаря. Okay. И да, затова е много повече, отколкото да бъдеш красива. Обаче, когато си красива, и не че аз съм толкова красива, има много красиви момичета, обаче аз просто много вярвам, че трябва да си оправя моите комюнити по-добре. Когато си малко красив, повече хора ще те слушат. Все пак ти си млад човек. Освен благотворителност, какво друго искаш да се занимаваш? Искам да уча повече. Аз точно завърших от University of Utah миналата седмица. International Studies, международни отношения. It's my major, by the way. Така ли? Браво. После ще говорим за това. Искам да взема си Master's degree, пак в International Relations. Не съм сигурна какво искам да правя, обаче нещо ще бъде хубаво. Какво те води? В какво вярваш? Какво вярвам? Кажи по-точно. Той е от Ватикана, значи може би религиозно. Кой е бензина? Кой е двигателя на твоите действия, твоята енергия и каква е посоката? Да, не съм много религиозна. What inspires you? What inspires you in life? Да, не знам точно какво ме води, обаче семейството ми много са работливи и баща ми има много грамаден проект. И аз просто го гледам колко силно работи за този проект и майка ми винаги му помага. И мисля, че просто от семейството ми ние всички имаме такава energy и искаме да правим нещо повече. So your family values you think are in the center? Да. Да. се обаждаш така? Кои са твоите ценности? Да, това ми е трудно да отговоря, защото имам много и не съм мислила много какво моите ценности е, защото просто така си живея. Да, първо искам да съм учена, искам да ходя на училище, да знам какво... Да се образовам, да знам какво става в света, защото аз мисля, че това е най-важното нещо. И второто, искам с хора да съм добре, искам хора да ме разбират и аз хората да разбирам, да бъда patient, как се казва? Търпеливна. Да, защото искам да направя нещо голямо в света, като всеки млад човек, разбира се, обаче не всеки може. И аз мисля, че ако наистина разбирам хората, това ще ми дава повече power нещо да направя. Очевидно, че американците ценят българската красота. Ти помогна ли на американците да разберат малко повече за България?
Мисля, че да, защото в Америка, разбира се, изобщо не знаят за България. Обаче искам да благодаря всички българи, защото на уебсайта на Miss USA аз имах най-много гласуване и всеки беше от България. И всичките коментари бяха в български язик. И аз мисля, че това много хора се интересуваха защо България иска да гласува за това момиче. Обаче в щатите има голям смес от всичките култури в света, не само американски. Всички имигранти ходят в Америка и много от различни държави. Затова те се интересуват от всеки държави, обаче България просто много не слушат, не знаят много за България. Какво искаш да кажеш на всички тези хора, които гласуваха за тебе онлайн в България и по света българите? Да, благодаря ви много. Аз лично също гласувах за теб. О, мерси. Да, просто благодаря ви много, защото изобщо такова не очаквах. Такава подкрепа. Да, изобщо не. Много беше сюрприз за мене и много се радвах и сега даже повече се гордея, че съм българка. Аз искам да те попитам, кои бяха предизвикателствата за теб по време на конкурса? Кажи пак. What were your challenges during the... Да, ами в конкурса това е competition. И само трябва да си мисля дали аз съм това, което иска. Дали аз съм добре достатъчно да бъда Miss USA. И това беше ми много трудно и на всичките момичета в конкурса. Това винаги беше проблем, защото всеки момиче в този конкурс са отлични. Са много умни, много красиви и просто е трудно да си... В тази връзка с какво ти превъзхождаше американските си конкурентски или конкурентките като цяло на конкурса? Извинявам се, Пипи. С какво ти ги превъзхождаше? Беше по-добра от тях? Ами, не знам дали бях по-добра от тях, просто мисля, че накрая аз реших, че няма да се притеснявам, защото няма смисъл да се притеснявам. Аз съм тук да се запознавам с нови хора и да имам хубаво време. Защото когато си победиш в щата, това вече е победа. Това значи ти си добре и можеш да ходиш на Miss USA. И затова аз просто накрая бях много спокойна и мисля, че това ми помогна много към края, защото многото момичета бяха много притеснени и това се виждаше на сцената. Да. Имаш ли възможност да се срещаш с господин Трамп? Да, аз се запознах с него, той даже ме покани в Ню Йорк и аз преди една седмица бях в Ню Йорк, в неговия офис и говорихме там и това беше много интересно. С какво впечатление остана за този човек? Аз мисля, че той е много добър човек. По телевизора той сигурно прилича малко по-строг и малко страшен, обаче той беше ми много добър и майката ми дойде с мен и той просто беше много, много добър. И много е умен, да, friendly и просто very welcoming. Това участие в конкурса ти дава едно голямо publicity, една голяма известност. Получи ли някакви оферти от някого, някакъв интерес по отношение на някакви участия в някои проекти? Да, имам няколко оферти. Повечето тук в България. В щатите имам няколко, обаче повечето са за модни агенции и такива неща. И аз много не се интересувам много в това, защото в щатите... Не много, защото в щатите трябва да започваш, когато си 15-16 годишна и аз вече съм почти 23 годишна и нямам много опит. Затова това сигурно няма да стане, обаче тук в България имам няколко оферти и не мога сега да казвам какви са, обаче... Не може да кажа. Какви са твоите планове за твоето развитие? Имаш някакви планове или просто все пак искаш да ги запазиш секрет? Много искам да живея в България, не знам за колко дълго време, обаче искам да си оправя български език, искам да знам повече какво става в България и заради това искам да се върна, не знам, сигурно част от годината в България, другата част в Щатите. Това са планове, а мечтите, за какво мечтаеш? Мечтая, не знам дали това ще стане, обаче много искам да стане. Искам да имам една програма, един шоу, да пътувам света и да правя филми за това и да показвам нещата. Като Рик Стивс, не знам дали вие познавате. Discovery Channel. Да, като Travel Channel, шоу, да, точно така. Обаче искам да бъде в тая част на Европа, защото в Щатите изобщо не знаят, разбира се, че България, Румъния даже. Това е много exciting. Да, аз много искам това да стане. Искам да напиша на Доналд Тръмп да ме помогне, защото той е много involved с медията в Щатите. Това ще видим дали ще стане. Това много ме интересува.